Тя е родом от Благоевград с изключително заразна и позитивна енергия. За нея музиката присъства във всяка една минута от живота й и по това може да се убедите в новата й песен «Време». Представям ви Мина. Здравейте, Судори! Аз съм Мина Дикова и вие сте с Music Box. Днес сме в София с прекрасната Мина и ще говорим за новата й песен. Здравей, Мина! Как се чувстваш днес? Чувствам се страхотно, тъй като минаха двете премиери в София и Благоевград на най-новата ми песен «Време». Да, по повода наистина, нека да кажем на зрителите, по повода по който се виждаме, премиерата наистина на новата песен на Мина «Време». Може да ни разкажеш малко за нея? Това е песен замислена всъщност миналата година, около края на лятото, началото на есента, да. Като цяло доста време се подготвят тези така наречени проекти, тъй като се изисква енергия, изисква се време, както се и казва моята песен «Време». След което човекът, с който работя, всъщност се казва Антон Пиперов, той направи музиката, като половината от музиката, така да го нарека, направи той, другата половина е точно така, другата половина е моя. След което аз измислих текста и я записахме. А откъде ти дойде вдъхновението за текста? Този път няма конкретна причина и няма конкретен повод. До сега предните ми песни и «Остава», и «Обич моя», и «Минало» са вдъхновени от случващи се неща в моя живот. Може би случили се преди това. Но последната песен, това е дори за мен експеримент да напиша нещо, което не съм усетила от първо лице. Може би съм го усетила, но в някаква малка степен, така да го нарека. Малка степен. Ами, имайки предвид, че се пее за любов, в любовта се изпитват най-различни чувства, освен главното. Нали, има съпътстващи и няма как да не сме усетили, дето се казва, почти всичко. Затова казвам, че до някаква степен, нали, малко съм го усетила това. Всеки всъщност е минал през тези неща. Именно. Е много трудно по някой път, но е много се радвам за прекрасната песен, която излезе. Благодаря. С любов и с чувства е писана. Да. Клипа е сниман в Благоевград на много емблематични места. И случайен ли е изборна за Благоевград, за местата или... Ами със сигурност не е случайен. Не мога да кажа, че е свързан пряко с тази песен, но Благоевград е свързан пряко с мен. И някак си усетих, че е дошло времето да заснема видеоклип в моя роден град, тъй като много го обичам. Връщам се там често. Не мога да кажа, че бих се установила да живея там наново, тъй като пътят ми е поел друга посока и, както всички знаем, София е мястото за това нещо, но много го обичам и много удържа на този град и просто реших, както се казва, и за мен и за него да дам реклама. Да се покаже нещо хубаво. Да. Наистина, Благоевград е един от най-прекрасните градове. Доста често казвам, че обичам повече Благоевград от Пловдив, което е наистина много странно за повечето собянци, защото те са или София, или Пловдив. Mm-hmm. Аз си харесвам изключително Благоевград. Да. Във видеото участва един доста красив и доста талантлив мъж, Зафир Раджаб. Каква е историята между вас? Как се срещнахте, запознахте или пак е на случайен принцип? Не е на случайен принцип, а той е мой доста близък приятел от доста години, да. И имайки предвид, че той е актьор от така доста високо ниво, той е актьор от Народен театър Иван Вазов. Също така зрителите са го гледали в един така доста популярен сериал. Аз съм го гледала доста пъти по постановки на Народния, да, мога да кажа. Да. И се спрях на този избор, тъй като познавам много добре таланта му и не се съмнявам в него. Разкажи малко за премиерата. В София беше много хубава, но аз бях в Благоевград, в едно от заведенията. Там беше много прекрасно, публиката беше наистина много заредена, твоя глас беше навсякъде, много ми хареса. Благодаря от сърце. Ами да, в смисъл аз може би си личи, че все още съм така доста развълнувана и съм, още ме държи това усещане. Два града, два страхотни града, две страхотни публики.
не мога да, хем мога да ги сравня, хем не, тъй като всеки град си носи своя чар и индивидуалност, но в същото време така усещането и за двете места беше уникално. Изключително много се радвам и нямам търпение да споделя и да покажа всички видеята и снимките от премиерите. Наистина беше много красиво. Да, за завършек искам да те попитам нещо. Ти си млада, талантлива певица. Учила си в езикова гимназия, нали така? Да, в Благоевград завърших средното си образование в езикова гимназия, академик Людмил Стоянов, страхотно място. С френски, нали така? С френски език. Аз много обичам френски, а така и не успях да го науча, но уви. И поп и джаз пеене си продължила. Да, продължих в Национална музикална академия, професор Панчо Владигеров. Също така завърших и магистратура и в момента съм действащ вокален педагог. Наистина? Да. Значи мога да дойда някой път за уроци. Абсолютно, заповядай. Как се реши всъщност да запишеш от езици да отидеш към пеенето? Защото това е много, това са две крайни точки наистина. На колкото са крайни, толкова и не, тъй като всъщност френски език доста ми помогна, след което в развитието ми като млад изпълнител, защото аз много пея на френски. Аз така, с това, това е другата ми страна от моя път, че в България се опитвам да популяризирам френската музика. Дори дипломната ми работа, когато завърших магистратура, беше развитието на френския шансон. И така, още взето, затова казвам, че не са чак толкова крайни точки, а има и допирни точки между тях. Да, абсолютно. Значи скоро може да видим пак на Франкофули. Да, миналата година пях на Франкофули. Пия ли? Да. Аз пях на Франкофули. Само че на съпътстващата сцена, която беше на площада. Там изнесох концерт. Значи съм го изпуснала, за жалост. Да. Добре, искам като за последно да питам един много важен въпрос за младежта на България, тъй като това е... В днешно време е много трудно да пробиеш, както на сцена, така в която и да сфера, но музиката е доста трудно място. Какъв съвет би дала на младите хора, които искат да продължат на там? Които искат да се развиват на мисъл? Да, ами моят съвет е да обичат музиката, защото с любов всичко се случва. Също така трябва да бъдат много упорити. Имайки предвид това, което каза, че е трудно, с упоритост всичко се постига и много, много търпеливи, тъй като това е бавен процес. Доста бавен, ако нямаш някой, който ти помогне да... Да, но когато някой ти помогне, ти много бързо отиваш някъде, но много бързо можеш да пропаднеш. И да пропаднеш и да загубиш представа за кой си, откъде си тръгнал. Именно. Доста често се среща, за жалост. Да. И последно, пожелай нещо на зрителите на Music Box и на телевизия Darts, нещо прекрасно от сърце от тебе. Пожелавам ви да бъдете много здрави, да се обичате, да имате една прекрасна 2020 година и да слушате моята музика. Сега нека да видим клипа към песента на Мина. Време.